Коста момчета, разсъкваме Гарис Мод и сме уж може би на страшен мап, Find a Way, да бля бля бля. И Елдрич мисля, че се казва мапа. В момента отново някой ми спаме. И т.е. може би трябва да се фърля във водата и... Да се учи дали, не знам. А, не, това е кораб. Под водата може би ще има ход. Не, ще видим някъде отстрани трябва. Да има стълба. Сега ще разберем. Тън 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 тън. Имам оръжие. Много тъпо лапи това обаче. Find a way. Бери някъде отдолу ще да е. Чай се. What the fuck? Тос обаче не е с намазена сериозно, чек. А, ето го. Тук му ще да читвам, честно ви казвам. Е, го... Fuck it. А що не са даве? Какъв то стол? А. Взих кукота ли? Ай, това трябва да стане. Сурич. Какъв то зуб е? Трябва да мина. Каква е тая кръв, не ми допада идеята. Решто всичко е във вода, че. Ало. Дали трябва да дума тук? Много съм тъп. Тям където са трупоите. Тяга. Човек! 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 То хем да ходиш към труповете, хем да не ходиш към труповете. Мамо стара, тук е съмнително ми се ли това. Мисля, че съм насам. На тука съм... Уа? Ай само да видим, може да има... Защото някой път става... Не знам дали мога да използвам оръжията ми, да ви кажа честно. Че да видим от какво, може би нищо. А... А, стъкло. Добре. Всичко е наред. Бе, разбрахме, че да няма някаква ръчка. Отзад, или нещо такова. Продължаваме. Те не ми вдъхват доверие. Господине, да прави ли с любото? Ще мога ли да затворя? Не. Какъв то... Чакай! Не! Какъв биш? Стол се появи зад мен. Вей, викам, вей, какъв то звук.
Ужасва и малко изтръпна с между другото. Кой е това? Danger. Не мисля. Има код. Бърках, извинявам се, моя грешка. Добре. Това. Окей. А те са само бърка. Казахме, че не може да се отвори тая врата. Тая врата не може да се отвори. Нещо е мести вътре. А, може да готове. Добре, продължаваме. Ко стана вече? Ко трябва направя? Персонал, т.е. тук трябва да има някой карта ли какво? Господине, ела тука бе. Абе не зад вратата е младиш. Добре, няма да е това сега. Не мисля, че е това. Да не биде... Не е тука пресното. Как трябва да го направя тука? Сега ще се върна малко назад. Трябва да има явно някъде ключ, който пропускам. Всъщност няма назад, значи е тук някъде. Затвори вратата, ело. Ако има нещо, това трябва да може да го... Нямаш преди. Добре, какво трябва да направя сега тук, ще ме обясниш ли игра? Наистина нямам на идея. Това не знам дали трябва да се използва нещо като морзор или нещо, да я знам. Да читна ли? Ари нещо читна, просто не виждам. Не виждам просто какво мога да направя, че... Та врата не се отваря. Това що се затваря само, но искам да знам. Сран. Не е и стола. Не са не в труповете. Не е и тука. Дай ще се върнем да видим. Thank you.
фука. Сега тук няма нищо. А тук дето ме сплаши, мамка ти мръзка. На тази страна какво имаш? Аз тук дойдох на... Пакет. Изчитнем, човек. Аз не виждам... Какво трябва да се направи тука? О, what the fuck? Ау, видяхте ли колко грозно беше, е? Натиснах на и това и стана нещо. Ужас. Оу, тук няма пот. Какво направи, бе? Escape and return from fish, какво? Къде е болта ми? Ой, какво става, човек? Какво? Are you fucking kidding me? Ау! Ужас. И бах ти тъпя мап. Чото ще те оцеля аз? Ужас. Някой много небрежен е направил това мап. Всяко. Ажон, the map has ended. Go in peace. Е, бах ти тъпия мап. Супер смотания мап. Е, момчето, съжалявам, ама откъде знам, че е такъв грозен мап. Fuck it. Имаш само един страшен момент. Мамка му мръсна. А чайте, може да има още нещо. Мен. Ей, тук насам. Няма човек, вей, само това е мапа, е бах ти тъпия мап, разбираш ли. О, супер жалкото. Е, това наистина беше супер жалкото. Е, пак, за труда там даваме точки. Хумчета, е, това е от мен, така че чао-чао.